днешния епизод ще видите. Заведете ни във вашата стая. Айде. Моля, как ще казвате не? Откъде казвате не? Откъде казвате не? Чакай, моля ви се, няма да влизате. Не, току-що. Току-що казахте, че имот е със собствен. Лелю, моля ти се. Това е нейна стая, как няма да влезе? Няма да влезе. Аз не влизам във ваш имот. Викайте полиция. Аз ще влезна. Аз влизам. Стигнат ли нещата до полиция, стават наистина много сериозни. Такъв отпор, мисля, че Жоро Игнатов отдавна не е имал. Предстои наистина изключително интересен епизод. Здравейте, уважаеми зрители! Благодаря ви, че отново избрахте Съдебен спор. Аз съм Ромина Тасевска, а това е пристав Валентин Василев. Здравей, Роми, изглеждаш прекрасно. Ти идваш без никой да те дърпа и бута. Радвам се. Днес ще разгледаме иск срещу снаха, която възпрепятства достъпа, освен на Жоро Игнатов и на своята зълва. Нека посрещнем истцата Павлина Радулова. Здравейте, Павлина! Добре. Приятно ми е. Заповядайте. Благодаря. Ищец Павлина Радулова от град София завела иск срещу съпругата на покойния си брат. Ответната страна спора се представлява от служебен защитник. Представям ви адвокат Тервел Раев. Здравейте. Радвам се отново да ви видя. Ответник Мария Радулова от село Славовица не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иска. Павлина, снаха ви е доста бойна в... Всъщност, тя ли беше? Снахата ли беше? Едната е племеничката, другата е снаха ми. Аха. По-младата е племеничката и другата, която дойде с облечена. Ама те си е лика прилика, личи си, че там има роднинска връзка. И така ли се държат и с вас? Вие сте всъщност зълва на ответницата. Да. Зълва на Мария, да кажем зълва, да обясним, но младото поколение може да не знае. То аз сестра. Не ги знам много. То е един определен кръг и аз ви знам. Вие сте сестра на нейния баща. Да, който почина. Той кога почина? 2011. А вие от тогава ли се опитвате да влезете в имота? Всъщност тя... Вижте какво, в имота, дори до 2020 година, аз бех шокирана. От кое? От племеничката. Когато отидох, въобще не ме допускаха, ключ нямам. Mm-hmm. Ай, куче имат сега, ще те разкъса. И то ме и страх и да влезем. Но до 2020 година сина ми... И аз ме си спаля в тази къща, която аз блокирах. Ния трябваше. Аха. Те си изкарват нотариален акт, без мое знание. Отивам аз в септември да плащам данъка за имота. Знаете, вие сте си живяли в тази къща? Не, аз кога хода? Аха, когато ходите. Нали, сина ми е в Чехия, всяко лято идват и си спът. Горе, да. В тази къща, която не сме снимали. Добре. В началото, която е строена. Тази къща е строена на три етапа през годините. 54-та година улицата от себе... Вижте, това са подробности. Може би по-натам ще видим в репортажа и съдия Сотиров ще ги види в документите. Мисълта ми е, вие казахте, каква е причината да не бъдете допусната в този дом? И как са се изкарали документ без ваше знание, че имате някаква Боже, собственост? Те всички документи, аз ги носа. Няма вие ги да носите, адвокат Раев, може ли така да се изкарат просто документи и някой да ви блокира? Не, има си процедура. Не, има си процедура. Тя минава през нотариус, така че... А вие къде сте била в цялата схема? Цялата схема? Аз съм си в София. И всичко се случва зад гърба ви? Зад гърба ми. Отивам да плащам найема. Найма. Ето пак блокирах, като се развълнув в септември. Вижте, данъка. За да се успокоите, ще ви дам минутка-две време
И след това, като се върнем на репортажа, ще си съберете мисълта и ще ни споделите това, което имате да кажете. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписано на български език с главни букви, по което се отличават фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спора. Мария Радулова! Оставете жената на спокойствие. Госпожо Радулова! Мария Радулова! Добре, само секунда. Ще извикате ли? Ще извикам само. Благодаря ви. Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Истцата Павлина Радулова е завела иск срещу снаха си, която и възпрепятства ползването на собствен имот. Ответницата Мария Радулова се представлява от служебно назначеният адвокат Тервел Раев. След продължителна кавга, дъщерята на Мария обеща, че ще даде ключ от къщата на леля си Павлина. Подробности от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Тя възпрепятства ли ви достъпа до имота? Не. Да. Сега само леля ви друго казва. Но? Леля ви друго казва. След като брат ти е починал, ваш баща, вие сте станали съсобственици тук на къщите и вие възпрепятствате достъпа и до имота. Не, вярно. Ето вратата е отворена. Даже ето аз съм я отключила. Там е затворено с райбер, заради голямото куче. Тук е с катинар, отключено. Ето, влизам. Но нейните претенции са към майка ви и аз ви моля да извикате. Няма да извикам майка ми. Защо? Защото майка ми не искам да излиза. Майка ви е достатъчно голяма и зряла, за да вземе сама решение. Мария Радулова! Оставете жената на спокойствие. Госпожо Радулова! Мария Радулова! Добре, само секунда. Ще извикате ли? Ще извикам само. Благодаря ви. Като не го претеснявам. Госпожа Мария Радулова, здравейте. Здравейте. Все пак склонихте да излезете. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. Да, знам, Жоро. С нас се свърза Павлина Радулова, която е сестра на покойния ви съпруг. Тя твърди, че след като брат ти е починал, вие сте станали съсобственици на имота, но възпрепятствате достъпа й. Освен това сте изхвърлили покъщнината й. Вярно ли е? Няма такива неща, моля ви се. Нека майка ви да каже, моля ви. Какво си изхвърлила? Ма нищо не съм изхвърлила, какво съм изхвърлила? От стаята, то червения диван, той е червеникът и беше, гледах, когато беше вратата заключена, разпрострен между двете къщи. И после се обадих, викам какво стана и Джалил каза, че Трайко го изгорил, го насекал в казан им за ракия. Къде? Споменахте имена на мъже, които на мен нищо не ми говорят. Зети. Зети мъже и на то. Ох, моля ви се, бе. Ама добре, щупи се и го изхвърлихме. За какво ми е? Ох, защо го изхвърлихте тук? А къде трябва да стои? Дивана, нали е на Павлина? Вие не я ли попитахте какво да направите с дивана? Щупен беше, бе. Нека сина ми спеше и... Слушайте, тая стая, докато беше брат ми жив, първите на преселници, които бяхме, бяхме аз и сина ми. Не искам да говоря. Не искам. Вижте какво ще ви кажа. Жената е болна. Не искам да й вдигате нервите на силни лекарства. С тази госпожа не сме я спряли. Това е дома й. Може да влиза по всяко време. Диван, ако иска диван, ще й дадем. Какъв е проблема за дивана? Какъв? Само дивана ли ви липсва? Не бе. Добре, казвам случая. Покажа вратата от... 20-30 години не е сменена. Иска ключ. Ето вратата, ето ключ да влиза. Тя заяжда, тя не може да се отваря. Ключ. Ключ сме и дали. Ето го, ето го. Вие сте и дали. За да й дадете ключа, това означава, че някой преди това и го е взел. Ама тя не се заключа вратата. Ето я вратата, тя не се заключа. Коя врата визирате? Ето тази. Кафявата врата. Не кафява врата. Ето тази врата. Това. Вижте я вратата. Ето я вратата. Тази врата да сме дали ключ. Имаме едно резенце отдолу заради кучето. Вие по някакъв начин разделили ли сте имота? Не сме разделили.
А защо решихте, че тя трябва да влиза от тази врата, а не примерно от другата врата? Защото онази не я ползваме, ако иска ключи за другата врата. Вие лично през коя врата преминавате? Тази врата минаваме. Без ключ? Без ключ. А имате ли ключ от къщата? От коя къща ключ? От тази къща. Естествено, ето там. Леле, ви има ли ключ от къщата? Ма тя много добре знае къде стои ключ, то не се заключа, мъжа ми е болен и тя къща отворена. Отворено е. Живеете в къща, която никога не се заключва. Добре, заключа се, ако излезнем. Аз не мога да разбера вече. Какъв кое е точно не може да разберете? Леля, ви има ли ключ от къщата? Ключ ли трябва, Саша? А ни ли трябва? Ама ето, тя не е затворена. Аз не питам за ключ от вратата входната, а ключ от къщата. От всякъде може да влезне, по всяко едно време може да влезне, разбирате ли? По всяко едно време беше дошла един път, вратата не може да си я отвори, защото заяжда и започна един проблем, че ние и като си отиваш в София и не можеш да си влезнеш в апартамента, ако нещо ти се е счупило вратата, ти ще си извикаш ли ключар да дойде да ти отвори вратата? Не, няма да извика ключар, ще извика съдебен спор, за по-лесно. Да извика ни. Извика ви какво, са какъв е случай. Мъжът ти беше тук. Мъжът ти ключ ми се обади, че вече ключ е бил във вас. Защо бехте сложили нещо? Мушнах, не мога въобще да си отключа. Защо се държите за главата? Искате ли да ви отворя как се отваря тази врата, ако се заключи, не мога да се отвори? Какъв е челом? Челом е с бутане. Леле, ви трябва да бута, да дърпа, добре, да вика ключар. Добре, леле, ми да дойде да си направи, да сложи една брава, да даде да си заключ. Ето една брава, ела, купи си брава, сложи си я, направи си. Това ще сложи... реши ли проблема? Ако това решава проблема, хубаво. А какво правим с вратата на къщата? Ма той има ключ там, ето го ключа, то не се заключа. Дори да е заключена, тя знае къде е ключа, тя не е влезна. Проблема е, че не е могла да си отвори тази врата. Леле, ви е със собственик. Не е ли най-редно, правилно и нормално тя да има ключ? Независимо дали се заключва или не се заключва. Това ли е проблема? Е, не е ли? Това е същественият проблем. Как да не е? Не искам да се излагаме. То е излишно да спорим. От вас зависи как ще продължите с излагането. Дали ще дадете ключ или няма да й дадете. Ключ ще й дам веднага. Колко бройки иска, толкова ще й дам. Ще сменим бравата и ще й дам ключ. Това ли е проблема? Проблема беше, че две години аз ви чакам. Кое ни чакаш, бе, жена? Не ме допускате! Не ме допускате до имота ми! Това са пълни глупости, не искам повече да се излагам. Такъв разговор с Леля ви воден ли е досега? С Леля ми не може да се вози разговор. Защо? Тя да каже що. Какво е вашето обяснение? Вие го твърдите. Твърдението е ваше, следователно и обяснението трябва да дойде от ваша страна. Ние сме изгонили от тази къща, тя прави всичките работи. Ние винаги сме. Защо? Защото е скучно или? Не знам. Нямате ли обяснение? Аз знам какво е обяснението на тя, нека да го каже. Искам да чуя вашето обяснение. Не, няма да го кажа аз. Тя да каже. Значи, правите голословни твърдения и я клеветите. Напротив. Като сте казали А, казвате и А. Ако не, въобще не зачеквате темата и не правите никакви грозни внушения. Не, тя да каже. Какво има да кажете? Тя да каже. Ами, просто исках да имам достъп до дома ми. Което е най-логично и е ваше право. Не, да. Тя твърди друго и вашето обяснение е... Не, тя да го каже. Няма нужда аз да казвам. Тя ако да каже. Бях жена в напреднала бременност, щях да рода да ми изтекат водите, докато ви чакам. Тя да каже, тя да каже. Ми няма какво да каже. Какво се случва? Защо питат мене? И след като аз се обадих и Джалил работи близко, викам ви, Джалил, вратата не мога да се отвори. Повече той не ми се обади. И чакам. Комшийката, тя работи в пощата. Това беше вече към 11 часа. Чакам, отивам, кучето ме лае. С извинение, отидох там да пишкам и това и не мога да се отвори. И се наложи да стана... Лелето ще се изпусне в гащите по малка нужда, защото няма достъп до къщата. Ама какво да ви се моля? Да, отидох и фанах рейса обратно 2 часа и за София. Да дойда до Пазарджик, до тука, от София до тука, да не мога да си влеза в дома и да стоя пред вратата и да се връщам обратно. Как се почувствахте? Когато не може да влезете в бащиния си дом. Еми, как се почувствам? Кой? Как би се почувствал? Важно е вие как сте се почувствали. Ние не сме я спряли. Тя по всяко едно време може да дойде. Това са нейни глупости. От кога не идвала? Тя не иска да дойде. Тя знае защо не иска да дойде. Тя знае защо не иска да дойде и защо не е идвала. За какво? Не съм идвала от както ми взимахте ключа. Защо водим едни дела с делата нея? Е тя ги заведе, тя ги направи. Ние не сме я спряли да влезне от дома, не сме я изгонили, нищо не сме направили. А знаете ли, кажи защо вода дело?
защото отивам да плащам данъка на имота, повида да те плащат по имота аз, 2017, и оттам в данъчното разбирам, че те са извадили 2017 от 2013. Брат ми умира 2013. Какво са извадили? Довършвайте изреченията, моля ви. Нотариален акт за тази къща, без мое знание. Си изказвам. Не искаме повече. Не ме трябва ли си? Визирате двоетажната къща? Да. Без мое знание. Те са присвоили имот, който ви се полага и на вас по наследство. Да. Така ли? И после... Нека да си продължава с нейните твърдения. Нека вие не ги оборвате? Не. Нека да си потвърждава каквото иска това да прави. Научавам 2-4 години. Да влиза, да излиза, което е нейно, да си взима, да си прави, да каквото да прецени това да прави. Аз още от деви го казах. Много сте великодушна пред камера, но май само пред камера. Естествено, защото с нея на глава... Кое е естествено? Това не е естествено. Лицемерна ли сте? Дволична ли сте? Е, пред камера сте великодушна, но когато няма камера, леле ви не е допускана в имот. То си има закони, има си дела, има си закони. Въпросът е дали ги спазвате, законите и дали не ги нарушавате. Естествено, нищо не сме нарушили. Абсолютно нищо не сме нарушили. Това не значи, че тя е дошла и не е могла да отключи тази врата и стига до там. Разбирате ли? Снощи тя дойде. Аз чух, че извика на портата, дойдох и казах и изчакай само да вържа кучето, за да, че кучето беше пуснато по двора. Вързах кучето, отворих вратата. Ако какво повече... Още едно неправомерно действие от ваша страна. Защо? Голямо зло куче в имота. Леле ви как да влезе? Ние го бехме пуснали да се разходи и аз само да се разходи. А тя трябва да се чувства гостенин в със собствения имот. Защо гостенин? Ми разхождате го кучето на повод, а не когато леля ви иска да влезе. Ма тя не беше, нито ще влиза. Извинете, тя трябва да ви се обажда, когато ще дойде. Тя трябва да ви иска позволение и разрешение. Как си го представяте това? Ама аз го бех пуснала да се разходи и викам само... Не, това е начина. Не, това е начина. Знаете ли кое е най-странното? Че вие дори не осъзнавате какви ги вършите. И сте убедена в правотата си. Отглеждате голямо зло куче, пускате го на свобода и какво искате да се случи с възрастната жена? Ама аз не... Докато беше брат и жив, нямаше нито куче, такова нищо. Беше всичко свободно. Имахме си в тази стая, винаги си спехме ние с сина ми. Първите преселници ние се нанесохме тук и до 20-та година, 2020-та лято... Ма не се дръжте за главата, а се замислете върху това, което добре, ви казвам. Добре, не искам да се замислям. Каквото искате? Всяка година сина ми с детето идват, имам внучка и си знаят те с тяхната стая и си визат. Сега последното нещо, което изхвърлят дивана, го видях разперен, другия също изхвърлен където са. И като няма диван, има ли на какво да легнете? Той има други, но то нямаме достъп вече до там. Това е. Изхвърлили ли? Това е едната къща, която те са извадили нотариален акт за собственост, и другата, малката къща. Да. Вие реално какво ползвате? Реално те са решили другата част, първата малката. Една стая ли? Баня една ли? Какво стая ползвате? Само една стая. Добре. Заведете ни във вашата стая. Айде. Моля, как ще казвате не? Откъде казвате не? Откъде казвате не? Къде казвате? Чакай, моля ви, няма да влизате. Не, току-що казахте, че имота е със собствен. Лело, моля ти се! Лело, моля ти се! Няма това да е не е на стая, как няма да влезе. Няма да влезе. Аз не влизам във ваш имот. Викайте полиция. Извикайте. Няма да влизате в моята къща. Няма ваша няма, къща. Лело, това е имота на Лелеви. Това е стаята на Лелеви. Лело, осъзнай се. Не искам да ми гледат къщата в потери. Никой не ви гледа къщата. Няма да влизам. Снимаме стаята на Лелеви. Не, няма да влезе. Това е стаята на Лелеви. Няма да влезете. Стаята е на Лелеви. Успокойте. Не е стаята на Лелеви. Която сте ми определили и си сега. Няма да влезнеш. Влизайте си в стаята, ние с вас. Влизаме в стаята да на Лелеви. Няма да влезете в къщата. Влизаме в стаята на Лелеви. Лело, моля ти се. Няма, Лело, нека да разберат истината. Как влизаме? Влизаме в стаята на Лелеви. Сгонихте ми от това. Влизайте си във вашата стая. Лело, моля госпожа, те. Госпожа, Радулова, влизайте си в стаята. Дръпнете се от пътя. Влизайте в стаята. Влизайте в стаята. Влизайте в стаята. Къде ви стаята? Да, бе? Павлина, защо не може да си влезе в стаята, която е определена? Не се знае документа. Не ви ли е неудобно? Няма документа.
момент ние не сме се делили с нея. Ми като не сте се делили, това означава, че имате по еднакви идеални части. Тя може да си ползва всичко, което ползвате и вие. Не. Е, защо тук? Няма да влезе на питане. Няма. Няма да влезе. Да. Край, край. Ако искате полиция да извикайте. Не ви ли е неудобно? Защо не пускате Леля и доставите? Защо изтерясвате? Защо изтерясвате? Фалшифицирано, фалшифицирано. Ти се подписала там пред нотариуса. Какво спориш сега и лъжиш? Да, да, не сме още делили къщата. А вие самия се я разделихте. Не сме я разделили. По споразумението. Фалшиво споразумение съм подписала. Да бе, той е подпис. Аз не го знам. Лело, престани вече! Излагаш се тотално! Вие сте тази, която се излага. Да, точно така. Излагате се успешно при това. Айде, ако обичате вече, престанете вече. Повече няма да се разправим. Хайде вече. Лело... Нали казвате, че тази къща не се е заключила? Противоречите си. Не мога повече да се занимавам с простатиите. Винаги е... Никога не сме и отказали да дойде тук. Винаги е добре дошла. Винаги аз не ви слушам какво говорите, а ви гледам какво вършите. Не ме интересува. А трябва да ви интересува. Къде е ключ от тази врата? Нали твърдяхте, че къщата не се заключва? Ето, заключих я. А тя не е делена на кой? Какво като не е делена? Като не е делена, това означава, че и двете са собственици и имате право на достъп. О, ние не сме разделили. И какво, докато я разделите, ще държите под ключ? Ще си приказваме, ще си предаваме. Ще си приказваме, истини ще си приказваме. На всичкото отгоре, тя трябва да ви изпрати една писмена покана за това, че лишават от достъп, и от момента на писмената покана вие дължите наем. Това известно ли ви? Добре. Кой най-живее? Ма като никой не живее, трябва да има достъп. Какво означава никой не живее? Не, само че не ме допускат. Дайте и ключ. Да, да плащам аз тук, кажи го, за ремонт пари ми искат. Без да живея, защото... Нагост! Това аз го наричам нагост! Добре, всичко, ние ще се разберем с нея, но няма да се снимаме и се излагаме повече. Стига толкова. Ма вие достатъчно се изложихте. Достатъчно. И продължавате да се излагате. Не ли казахте, че ще дадете ключ? Чакам да дадете ключ. Ще и го дам, като си тръгнете, вие ще и го дам. Това стане ще показваш, нали не са делени? Няма да влизате, няма да влизате в къщата. Не съм разделила нищо, ма къде е документа? Дай го тук. Аз не го разделих. Дай го тук, не съм ще го представя. Ма дай документа, къде сме се разделили. То не си документ. Вие ни разделихте. След смъртта на брат ми. Ето ги стаите. Фалшифицирали моя подпис. Фалшифицирали на брат ми. Вижте, аз ли ходих там? За какви фалшификации говорите? Баща и майка и... Мъжа ми и тя годиха и там едно споразумение са подписали, не, че това е нейно, другите стаи не знам. Е, като не, е нейно, дайте и достъп. Тя е подписала. Тя има достъп, да, и Стоян се е подписал. Брат, да, сега не искам да влизате, разберете ме. Няма да влизате. Мене ме интересува какво искате вие. Тя е със собственик и тя иска да си влезне в стаята. Ние сме нейни гости. Разбирате ли толкова е просто? Тя къде спа тази нощ? Къде спа тази нощ? Не измествайте въпроса. Тя е със собственик. Има достъп. Да, и ние сме нейни гости. Точно така. Тя коя вече... сте вие, че ще ни възпрепятствате сега достъпа? Сега в момента, моля ви, аз ще... Как си тръгнете, вие ще й дам достъпа да си влезне в стаята. Сега няма да влизате там, в тази къща. Като си тръгнете вие, тя ще... Откъде накъде? Така. Тя си спа в тази къща. Възоснова на каква вие решавате? Аз не искам да влизате сега. Защо? Така. Какво ви притеснява? Така. Какво ви притеснява? Аз не искам да ви... Какво ви притеснява? Може... Ми аз не искам да сте с черна коса, да сте с руса, ама добре, какво от това? Добре, ще се утре. Наистина ли? Значи, защо още утре? Нека не сега. Искате, така, тогава ще бъдиш. Защо я защитавате вие? Господин, тя... Защитавам правото и закона. Ама тя права ли е? Вие не разбира се, че е права. Ми лъжеш. Признавате ли, че тя е със собственик? Ма аз нямам документи, тя няма нищо. Нямате документи. Няма ли ни сме делили? Аз не питам дали имотът е делен или не е делен. Тя си спа в този имот, тя си посрещната е вкарана, е спала си е. Посрещната е, ма като на гости е посрещната. Ма от тя си е от тях, влезнала си е, спала си е, станала си е, разходила се и така нататък. Никой нищо не й е казал. Разбирате ли? Както си тръгнете, бе, както аз лъжа. Фалшифицирате документи. Значи се подписала и лъжа. Докато вашия съпруг и неин брат беше жив, какви бяха отношенията ви? Добри бяха, ама откак той почина, тя почина всичко да дели. Аз ли починах? Да. Аз откак почина брат ми година и половина след смъртта на брат ми скарах нотариален акт за тази къща. С фалшиви документи. А? Сега за тази няма да говоря. Говорим за тази къща. Нали тя казва, че сте ангажирали трима свидетели,
които са заявили пред нотариус неверни обстоятелства, че къщата е строена от вашия съпруг. Пирай се, няма повече да разправя. Не, тя лъжи за всичко неща. Тук сте родена, тук е минало детството ви, а сега стоите пред заключената врата. Срамота, срамота, срамота. Казвате, че сте почистили. Да, събрах дрехите. Имах дрехи. Можете да го направите своевременно. Добре. Но нямате ли усещането наистина, че сте обсебили цели имот? Не сме. Някъде не я пускате, господина. Тук пък си складирате дрехите, а лелеви кучета и яли. Глупости говорите. Остава само да й дадете ключ от къщата, което обещахте, че ще направите. Човек, бе. Престанете вече с този ключ. Прави ме... този ключ, да, бе, човек. Така, всичко пада. Правихме инсталация. Питам ви, кога ще дадете ключ? Нали това би обещахте? Ключ, добре, кога иска ключ? Още сега го иска. Сега имам един мисъл. Като смениме бравата или като тако ще извън. Не знам доколко може да ви се вярва, защото по твърдение на лелеви, ви имате две деца от мъж, с когото живеете през всичките години на семейни начала. Обаче сте ги записали, че са само ваши деца, баща неизвестен, с една единствена цел да взимате пари като самотна майка. Това си е мой личен въпрос, как аз ще живея, по какъв начин ще живея, с кой ще живея, какво ще правя. Безспорно, така. Точно така. Личният и семейният живот е неприкосновен. Добре. Говорим за вашия морален облик. Така. Това не е така, но няма да споря сега моя личен живот. Знаете ли, лелеви, какво ми каза? Какво ви каза? Че вие сте имали ключ от нейно жилище и 3 години сте живели в него. Да, живяла съм. И това е вашата благодарност. Днес виждаме вашата благодарност. Аз съм живяла и съм и го върнала, защото тя си го поиска по много груб начин. Аз си го върнах. Вашите действия бяха красноречиви. Ще ви кажа едно за последно. Така не се прави. Ха-ха. А така се отстоява правото на ползване. Това, което видяхме в репортажа. Адвокат Раев... Защо е важно? Защо трябва човек да си има ключ заради такива ситуации, в които не може да бъдеш допуснат? Вижте какво. Това е поредният случай, в който две страни се хванали за гуще за имоти, но това, което е важно за вашите зрители, знаете, че това са много сложни дела. Много време се отнема, за да се разрешат по правилен начин и хората по най-бързи начин трябва да предприемат действия. Добре, но може ли обяснението... Те да имат такова обяснение, че те не дават ключ, за да може тя да не влиза и те по давност да си присвоят тази къща или имот, да си го придобият. Те го придобиха и не да само го придобият, но въпросът е, че той няма трябва да има някакви основания. Ако дама го е въдява, тя може да го оспорва това нещо. Тази делка може да бъде развалена. Може да се сигнализира на прокуратурата. Но това не е всичко, което се видя по материала, нали? Аз видях много. Още ако има, трябва да направим няколко серии, защото беше изключително любопитно. Направо сериал трябва да се направи. Но чакайте, това е за мен лично много често срещан проблем. Изключително. И какво правим наистина, ако ти нямаш право да си влезеш в собствения дом. Веднага... Можеш ли да разбиеш вратата и ще понесеш някакви последствия? Веднага ви обяснявам. Първото нещо, което трябва да се направи, когато човек има претенции към даден имот, е да потърси компетентните власти или да си заведе дело. В момента, в който той си е предявил претенцията, в случай, ако не го допуснат вече, това вече е престъпление. Но ти трябва да си претендирал правата, да имаш висящо производство. И сега, ако сигнализира сега дамата, ако е завела дело и сигнализира на прокуратурата, че действително не я пускат, тези хора ще бъдат подведени под наказателна отговорност. Какво тя обаче в полицията най-вероятно не е отишла. Отидохте ли в полицията? Трябва да отиде. Да, прокуратурата. И? Знаете ли какво получавам след 5 месеца? Какво? Глас пустина. Защо? Никой не е предприял? Ходих за лъжа свидетелите. Тя, ще стигнем да проверят това. И след 5 месеца получавам... Добре, ще стигнем и до там, но някой подкрепя ли ви в тази битка? Някой? Син, съпруг, близък, някой, който да застане зад вас, да не я водите сама тази мотна битка? Сина ми, той е в 6-тия праг. Да, разбрахме. Да. Той няма ли някакви претенции или въобще някакъв просто начин да ви подкрепи? Дори се случи, че на делото... Точно когато беше делото, той си беше, дойде в София
И отивам на моята адвокатка, към свидетели, и тя вика, трябва двама свидетели. Аз начало въобще не съм запознала. Добре, а съпруг имате ли? О, не. Как го казахте? О, не е смисъл. Защо така реагирахте? О, не. Защото сина ми баща си не познава. Ожених се и беше комърджия, ми изнесе и продаде всичко. Ау, и... какъв лъчко сме. Да. Колко време сте живяла? Ами, с очисата забременях веднага. И родих, и понеже той ми изнасяше всичко от къщи. Е, как така? Той ви продава нещо? И вече, като иска да с мен нещо да прави, аз имам ли желание. И той ме будеше с игла. Какво? Чакайте малко. С игла, почупеше ми ръцете и това нещо ме отврати, то тогава да не видам. То как няма да... Чакайте, разяснете малко. Това моето е сложно. Докато имате интимни отношения, той си позволява интимни за него, агонични за вас, предполагам. Той, знаете ли, по първата седмица още щом се прибрах, баща ми обзаведе апартамента, жилище, всичко. И... намирам си нафтова печка комбинирана, телевизор София. Те тогава така бях. Няма ги вкъщи след... Той ги изнесе. Програл. След това стигна така, че и до контактите и дрехите ми продадо. Добре де, но това, което вие казахте за вас и вашите отношения... Сега, като се прибера вкъщи, вижда се нещо намираш, липсва. Имаш ли желание да правиш любов с извинение? Не, разбирам ви. И той почва, айде, жужи ми буде ръцете, чупни ми ръцете. А това е някакъв негов фетиш или някакво желание? Еми, за да си свърши с извинение пред хората, да. И това нещо му отврати. И така че на 37 години само един път съм пробвала да бъда. Аз не съм се докоснала до мъжи. Съм работила между мъже и това. Не знае. Тоест изпитвате отвращение от мъже след всичко това, което... Не, аз ви уважавам много. Чисто сексуално, не дела между мъж и жена. За мен са приятели хора. Няма разлика. Добре, нямате ли чувства, увлечения? Кога последно сте била такава в близо с мъж? Ами, бях на 37 години, когато пробвах. Обаче видях, че... За последно? Ами, да. А сега сте на 77? 77. Това са 40 години. Ами, аз почти в живота не съм имала. Нали? А това си биологични нужди, нали? Моите биологични, аз не ги разбрах. А добре, да не сте ли си позволявала просто си отдадете и сърцето на някой? Не съжалявате ли за всичко пропуснато до момента? Ами, вижте какво работата. Това ли ви е бил вашия удушник? Да, сина ми е в ясли, в детски градини, тича и това няма. Сама си го отгледа, тичам в работа и така. Нямах време да мисля и плюс това, като си отвратена от да се занимаваш. И тъжно е това. Наистина е тъжно. Аз не знам какво е да те обичат, да обичаш. Сама се бори цял живот и до ден днешен съм се бори. При положение, че всички искаме само да бъдем обичани в основата на всичко аз това. Аз не знам, това чувство на мен е чуждо. И накрая получавате това отношение от други, които се предполагат, че са ви близки. Ами, докато беше брат ми жив, нямахме проблем. Той не знаеше от как почина. Те изваждат после документи, че уж той и па не знам какво. Няма си представа. Баща ми на времето. Снаха ми е много... Баща ви имахте добри отношения с него, предполагам? Баща ми беше много възпитан мъж. Той в 13 години държеше магазин в това. После беше отговорник на вилата, музея и паметника на Стамбул. Тоест, имали сте някакъв добър авторитет в лицето на вашия баща? Ясно, разбирам. Баща ми си беше много начетен човек. И... Добре, сега обаче искам да поканя друг начетен човек. Всички да станат ви за почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаеми съдебни заседатели, добър ден и на модната икона Ромина Тасевска. Преди да открия съдебния процес, предлагам на адвокат Раев репортажа на Жоро Игнатов, задължително да започне да се изучава във всички журналистически факултети, с оглед правна грамотност на репортерите. Сядайте удобно. Откривам съдебното заседание, започваме гражданско дело и ще се...
Павлина Радулова, явявате се лично редовно призована, а ответник е Мария Радулова, която не се явява. Редовно призована е също, представлява се от адвокат Тервел Раев. Да съде ли ход на делото? Да го гледаме ли? Да. Колега, моля за ход. Съдът определи дава ход на делото. Още в началото, малко нестандартно, ще предложа един проект за доклад на страните, за да може след това да задаваме, ако има нужда от въпроси. Проектът за доклад е предявен с искове за къща, това е първото, къща, която е придобита от ответницата Мария Радулова по силата на нотариален акт по давност на владение и обстоятелствена проверка. И второ е лишаване от достъп и ползване от съсобствена къща по наследство, находяща се в съсобствен двор. Сега, госпожо Радулова, моля да ми кажете, какво се случва с едната къща и какво е това дело, за което предполагам, че адвокат Раев ще ви пита след малко. Какво висящо производство имате в момента вие? Сега сме до Върховен съд. Какво има? За какъв е предмет? За къщата. Коя? За тази новата. За новата къща. Чита, че вие сте на Върховен касационен съд. Да. Какъв е предмета на това дело? За новата къща. Предмета на това дело е, че тази къща, те тук споменаха, когато отивам да плащам данъка. Вие сте разбрали добре, че е на нейно име. На името на кого? На Мария ли е? На Мария. Година и 5 месеца след смъртта на брат ми. Се изважа нотариален акт с документи, които трябва да се... Разбрах. Искате ли наем за така наречената втора, старата къща, до която и сега нямахте достъп? Аз поснах и гледах горе-долу за старата къща, откакто ми взимаха ключ. Това беше... Искате ли наем да ви плаща Мария? Колко? 150 лева и определих. Защото ми ползва всичко и не само това. Аз имам и лузя, и череши. Изпратихте ли и покана? Да, изпратих и покана. Връчиха ли я? Да, и тя ми отговори. Заради тези покани отидох, мислих, че да се разберем с нея. Ми отвориха вратата. Кога това? След като заснехте репортажа ли? Преди репортаж. Те мислеха, че да се отивам заради та покана. И вместо да се разбираме, нали, те почнаха да давам пари, че трябвало да се прави ремонт на къщата, на старата и такива. Мисля, че изяснихме рамката. Затова ми отвориха вратата. Дамата ми сподели, че делото пред Върховен съд е за дълба. Дълба или отмяна на нотариален акт? Ще ви помоля да уточни, защото разликата е огромна. За отмяна на нотариален акт. Тоест, разваляне на... Един въпрос само имам. Давайте. Бихте ли казали, тъй като Върховен съд е последната инстанция, на долната инстанция какво е било произнасянето на съдилищата? В коя страна отсъдиха? На долните инстанции? Да, да се качи. С документите, които са фалшифицирани. Мога ли да ви покажа? Какво отсъди долния съд под Върховния, госпожо? Закачите на Върховен съд. Какво отсъди долния съд? Във ваша или в другата полза? Какво отсъди? В другата полза. Разбрах. Адвокат Раев, становище по допустимост и основателност на исковете. Допустимно, не основателно, уважаеми. Говорим и за размера, който сега предявява и пред нас. Пред нашия съд. Не е доказан. Добавим ли доклада за окончателен? Да. Нямам възражение. Съдът определи, обявява за окончателен доклада по делото. Госпожо Радулова, моля ви да ми дадете всички доказателства, които държите. Дайте ги на пристава. Не, те са в другата. Това какво... Чанта. Какво искате? Добре, опишете ми какво искате да приемем. Просто да видите едни, например, декларация 56. Има, когато отидох в съда, и ми представя, че баща ми уж е разрешил брат ми да узакони къщата на негово име. И тази декларация... Това по делото, което сте на ВКС ли? Да, на ВКС-то дело. И последствие аз разбрах, отивам, давам на... Щом видях декларацията, първо познавам баща ми, имаш обработен подпис. Моля ви да ми кажете, колко е голяма като квадратура старата къща? Не, 60. 60 квадрата. Колко стаи? 70 май. Колко? 2 стаи, кухня, 3 стаи. Добре. Те са старата къща, да ви кажа как беше. Старата къща е едната стая. Достатъчно. Разбирам. Сме родени, аз и брат ми. Вижте, ние сме приели за безспорно, след малко ще го обявя и на адвокат Раев, че по отношение на старата къща, вие продължавате да бъдете съсобственици. Вие... Ма те си избраха и стаята. И Мария Радулова. Това е вътрешно разпределение на ползването, на обитаването, на консумирането на този имот.
За нас, за мен и за адвокат Раев, надявам се, няма проблем, че тази къща продължава да бъде съсобствена. На вас и на наследниците на вашия брат. Правилно ли се изразих? Да, само ще има друго, че те си избраха и новата част. Достатъчно. Какво решение очаквате от мен? Даваме ход на делото по същество. Започваме кратки устни състезания. Какво очаквате от мен като решение по отношение на Мария? Като решение да ми плащат найем, за че не ми дават да ползвам. Добре. От коя дата е тая покана? Та покана аз и ми я пусна. Коя сме дата? 2 октомври, когато ми беше заключено и не ме допуснаха, 21-ва година. От тогава сте им дала тази покана за 150 лет? Не, аз съм поканата им дадох миналата година. Добре, сега ще чуете... Ама от тогава, откакто нямам ключ, аз не мога да влеза. Сега ще чуете пледуарията на адвокат Раев. В ход по същество сме. Уважаеми господин председател, аз считам, че трябва да се изчака решението в Върховния касационен съд, но дотолкова, доколкото дамата казва или по-скоро твърди, че има извършено престъпление във връзка с изготвянето на фалшив нотариален акт, а и поведението на ответника, дотолкова, доколкото вече има заведено дело, моля да изпратите материалите до прокуратурата. Отеглям се да напиша съдебен акт. Всички да станат. Но Софийската прокуратура. Уважаеми зрители, ако искате да разгледаме и вашия казус, обадете ни се на телефон 088-6363-444 или ни пишете на адреса, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вод и съдебното решение. Не пропускайте и утрешното издание. Ето кратък откъс от него. Тази жена мизва и не вери поне 30 пъти. С кого ли не? Тук има и не се казва картофа. Не съм била с картофа. Редовно. След това, на Велик ден... Правихте ли малки картофчета? Не, не съм правила малки картофчета. Жоро! Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли «Нямам достъп до родния си дом». Това твърди ищцата Павлина Радулова. Ответницата Мария Радулова се представлява от служебно назначение адвокат Тервел Раев. В момента пристав Василев събира моралния вод. Адвокат Раев, чисто така от морална гледна точка, вие също подложихте на лек коментар поведението на ответницата. Смятате ли, че това е адекватно? Казах ти, че смятам, трябва че да има се много, сезира много прокуратурата. Други скрити отношения между двете страни, но чисто като човешки, чисто морално считам, че може да бъде една идея по-мека и по-добра. Но имайте предвид, че доста хора и повече обикновени пред камери много се притесняват. И а значи тя може да бъде още по-експанзивна? Не, обратното. А, добре. Обратното не съм го виждала, но нека да видим вод. Роми, вод, както всички смятахме, че ще бъде в полза на ищцата госпожа Павлина Радулова. 12 човека са гласували за нея и 0 такива за ответницата. Никой ли не подкрепи ответница? Не. Павлина, разбрахте ли сега? Всички гласуват за вас. Което означава, че сте подкрепена и хората наистина ви пращат положителна енергия и са на ваша страна. Благодаря. Да, така че... Кой разбира да види? Кой разбира? Сега ще ви покажа кой разбира. Всички да станат. Ви започитаемият съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. Павлина Радулова е завела дело против Мария Радулова за лишаване от ползване на съсобствени две къщи и двор. Ответната страна чрез адвокат Раев оспорва исковете като неоснователни и настоява преписката да се изпрати по компетентност на прокуратурата. От фактическа и правна страна съдът констатира следното. По отношение на първата къща, придобита от ответницата Мария Радулова по силата на нотариален акт чрез разпит на свидетели, е налице висящо съдебно производство, т.е. няма влязло в сила съдебно решение, което да я лишава от собствеността на този имот. За втората, старата къща в наследствения двор е налице със собственост, до който обект ищцата Павлина Радулова е лишавана от достъп за ползване съобразно притежаваната от нея наследствена част. За да се произнесе, съдът взе предвид и документален видеорепортаж с продължителност 20 минути на Жор Игнатов, главен редактор на Съдебен спор. На основание член 31 от Закона за собствеността съдът реши
осъжда Мария Радулова да заплаща на Павлина Радулова месечно обезщетение в размер на 150 лева, представляващо обезщетение за ползата, от която ИСАТА е била лишена по отношение на съсобствена стара къща, от деня на писменото поискане, а това е датата на исковата молба, 18 май 2024 година. Отхвърля като неоснователен иск на Павлина Радулова за обезщетение за лишаване от ползване за къща, собственост на ответницата Мария Радулова. Закривам съдебното заседание. Така приключва днешното издание. Бъдете с нас и утре от 11 часа. Ще разгледаме един наистина скандален казус.